Второто нещо, което искам да пусна е 44.20 от тук, може би. Или 53.00. Айде е това, от това ще започнем. Значи. When, for instance, a recession happens, what happens? Когато имаме рецесия, какво става, когато имаме рецесия? Basically, it's really simple. The government runs a policy where they provide unemployment benefits, and the demand for unemployment benefits increases during a recession. Когато имаме рецесия, правителството пуска програма за бонуси за тези, които са без работа. Обаче, реално, ти имаш все повече и все повече и все повече безработни. Съответно има повече, които искат да точат от цената, да точат от хазната. And tax receipts decline. So by definition... А в същото време данъците падат надолу, нали? Защото що имаш повече безработни, значи имаш по-малко работещи, що имаш по-малко работещи, значи си имаш по-малко данъци. The government's deficit is likely to increase because these automatic spending policies, we call them automatic stabilizers in economics. Съответно, напълно нормално е да имаме по-голям дефицит, което означава да се харчи повече, отколкото се приема вид на данъци. И това генерича там автоматични стабилизиращи системи или какво там каза, където нали, идеята е, че нали, автоматично така се случва, защото имаш повече безработни, по-малко работиш. Какво става, обаче, пита Питър Маккормак, какво става, когато има рецесия и кога, какво става в твоя дом? Не? Да кажем, в криза сме, няма работа, трудно се намира работа, по-малки заплати, инфлация, какво правиш ти? For what? If you're running a business or running a home, what happens? Ако имаш бизнес собствен или без значение работиш някъде другаде, имаш бюджет за семейство, за дома. Където, примерно, ядете сладолет всяка вечер, ходите на ресторанти три пъти през седмицата, ходите на кино, ходите по екскурзийки, надувате климатика на 50 градуса. Какво правиш, когато дойдат трудни времена? You have to tighten your belts. Yeah. Трябва да затегнеш колана. Нали? Това правим. Почваме да пестим. Почваме да отрязваме нужните неща. Трябва ли ми да имам и Spotify да плащам, и Netflix да плащам, и HBO да плащам, и не знаеш какво да плащам, и как се казаха тия? Audible да плащам. Нали? Почвам да се зачудам. Кое да премахна? За да поспестия пари. Ще продължавам да си купувам от Коста кафета за по 5-6-7 лева или... Като е и това, нали? То това е Starbucks на няче, или откъщи ще си правя кафе. If you want to come, you have to let people go. It seems like government never... Когато има проблеми, компаниите трябва да разпустят хора. Просто нямат избор. Ще се опиташ да свършиш същата работа с по-малко хора. Просто защото нямаш избор. А какво става с правителството, когато имаме криза? Намаля ли се? Казват ли, че прибахнем 30% от държавните служители? Това го коментирах, знам в един от предните епизоди. Но тук ми дойде идеята. Аз и преди това съм говорил и така нататък, но тук ми се напомни отново за този факт. Първото никой ни каза, човек, в криза сме, нали? В пан, след това демия сме. И никой ни казват, поради тази причина, ще намалим с 30% държавните служители. Да ходят да бачкат, да купаят картофи, за да има какво да ядем на масата, а не да си бъркаме по дупките някъде по такова, за някой бюро. In the times of economic difficulty, which is I think one of the major problems of government. Mm-hmm. They don't have to keep to a budget like you do, Jeremy does, I do, like my company does. And that... Правителството не трябва да се придържа към бюджет по начина, по който аз, ти, фирмите ни трябва да го правят, нали? Защото аз примерно, нали, имам 2000 доход. И аз трябва да се вметна с 2000 лева. Не мога да харча по 5000, като варя 2000. Единствено, значи това нещо да го направя, ако взема пари на заем. И хубаво, аз вземам пари на заем първи път. Но след това банката, ако искам нов заем или от друга банка, просто не става. Те няма ни дадат втори, трети, четвърти, пети, десети, двайсети заем. Нали? А дори това нещо да стане, аз реално само ще се закопавам все по-надълбоко.